Изгасна машината. Полет жирокоптер. Какво е жирокоптер? Макарон.bg ме презикаха да летя с жълтото ламбо. Спекал съм се на куче, това няма как да го отрека. Искам да вляза вътре и се надявам това да не е последния нос в живота ми. Аз съм на самолетен режим. Не, ти не е необходим. Може да се обадиш на някой, ако искаш. Все пак, ако припадне и трябва да пилотираш, добре е да позвониш на някой. Майко! Готов? Да. О, майко. Какво? Изгасна машината. Не е изгаснала машината. Изгасна машината. Ей! Благодаря на Макарон.bg. Отивам да се поседна, защото наистина съм омекнал колената.